национално самолетно летище. Как мога да ви помогна? Да, здрасти. Имам един самолетен билет, записан под името Хасан Метриев. Добре, Сладурче. Значи Хасан Метриев? Да, точно така. Добре. Ангелче, имаш ли някакъв багаж? Да, всъщност, ето този така тук куфер е с мене. Добре. Това ще е 27,99. Окей. Имате ли ръчен багаж? Да, ето този тук така куфър. Окей. 99,99. Пухкава възглавничко. Какво? Никой не таксува толкова за ръчен багаж. Добре. Бихте ли желали да стоите в дишащата или в недишащата секция на самолета? В дишащата. Добре, маймунки. Това ще бъде още 137. Какво? Дори не знам какво ще рече дишаща зона. Добре, сър. След като е много трудно да се внесе там въздух, ние таксуваме още 137 лева. Това е $300 на пътуване. Как за Бога мога да оцелея там? Не, ще ви моля да се успокоите, иначе ще ви таксуваме още 100 лева за разгневено държание към съответния продавач. Разгневено държание? Аз не съм разгневен. Аз съм ядосан, майко дай. Господине, това беше. Ще ви таксуваме 100 лева за разгневено държание и 200 за ядосан. Окей, успокоих се. Има ли някакъв начин да не плащам всичките тези такси? Защото в момента нямам толкова пари в себе си. Добре, господине, виждаме един начин, по който ще може да минете и това ще е като съберем всички такси, следите ли ме, и ги сложим в една обща. Добре, това е тъпо. Аз пак трябва да ги платя тези такси, само че не по-отделно, а наведнъж. Да. Добре, трябва да плащате по-отделно, господине. Ще трябва да ви таксуваме. Кара да изчезвам тези такси. Пак трябва да ги плащам. Ама моля ви се, господине, ще трябва да ви таксуваме. наведнъж. Моля ви, спрете се. Окей, какво става тук? Аз съм модератора. Господин модератор, хубаво, че дойдохте. Тази жена ме таксува с какви ли не глупости. Това са още 100 лева за обръщане към съответния продавач в трето лице, а не във второ. Добре. Чакайте. Не можете просто да се разберем. Можем, ама явно сме твърди нездели, за да се разберем. Искаме да не караме да се разплачеш. Вие не ме разплакахте. Виждате, ние модераторите не плачем. Защото ако плачем, не ви чуват. Добре, знаете ли какво? Ето ви една сурова риба. Надявам се това да покрие всичко. Махам се, тук имате приятен ден. Вървете се най-пет някъде. Здравейте, господине. Ще искате нещо за изпълнат? Да, една вода, моля. Това ще е 9,99. Майка ви да е ба...